нищо не признавам, но няма да отричам, днес нищо не признавам. Просто се налага и не отличен интерес, просто се налага. Сте да спреми отведнъж, аз съм първа, ти задръж. Нищо не признавам, но няма да отричам днес. Имаш ли за мен думи или не сега? Имаш ли за мен?